В новините днес ще видите. Служебният министър на иновациите и растежа Александър Пулев идва в Стара Загора във връзка с плана за възстановяване европейските програми. Общински съвет ще гласува финансова помощ за пострадалите от наводнението в Карловско. Община Стара Загора се включва в националната кампания «Да почистим България заедно». Всичко в новините след малко. Добър вечер, дами и господа. Това са новините днес на телевизия Загора. 12 демонстрационни машини за пробно гласуване са разпределени в област Стара Загора. За общината машините са две и са поставени в сградата на областна управа. На 2 октомври машинно ще се гласува в 363 от всички 501 секции в областта, като в 73 от тях ще има по две устройства. До 30 септември всички желаящи могат да се запознаят с процедурата и да гласуват пробно на осигурените демонстрационни машини с инсталирана демоверсия на електронна бюлетина. На 2 октомври машинно ще се гласува в 363 от всички 501 секции в областта, като 73 от тях ще има по две устройства. За тези, които за първи път ще гласуват или се чувстват неуверени, са осигурени специални демонстрационни машини за пробно гласуване. В област Стара Загора са общо 12 и вече са разпределени по общините, съобщи председателят на районната избирателна комисия Кристиян Баджаков. Демонстрационните машини за община Стара Загора са две. Те са инсталирани в помещение на партера в сградата на областната управа. Служебният министър на иновациите и растежа Александър Пулев идва в Стара Загора във връзка с плана за възстановяване и европейските програми. В мобилната приемна ще се включат и представители на областните администрации от Хасково, Смолян и Кърджали. Вижте какъв ще е дневния ред. Министър Пулев ще направи мобилна приемна на 17 септември събота с заместник областния управител на Стара Загора във връзка с плана за възстановяване и устойчивост и възможностите за бизнеса да кандидатстват по него и по други европейски програми. В Стара Загора министър Пулев и заместник областния управител Стоян Стоянов ще дадат брифинг за представяне на първата за България процедура от плана за възстановяване и устойчивост – технологична модернизация. Тя е с общ бюджет в размер на 260 милиона лева. Процедурата е насочена към микро, малки и средни предприятия. Кандидатства се онлайн при системата ИСУН до 21 септември тази година. Министър Пулев ще представи предстоящите до края на годината процедури по плана за възстановяване и устойчивост и по структурните фондове на Европейския съюз. На събитието ще присъстват още заместник министъра на иновациите и растежа Надя Христова, началника на кабинета на министъра Красимир Якимов, главния директор на главна дирекция Европейски фондове за конкурентно способност Камир Илиана Илиева и представители на областните администрации от Хасково, Смолян и Кърджали. Община Стара Загора да подпомогне финансово пострадалите от наводнението жители на Каравелово, Богдан, Слатина и Трилистник. Това предлагат Общинския съвет. Размерът на подкрепата е 50 000 лева. Предложението ще бъде гласувано на 29 септември. Общинските съветници на Стара Загора ще гласуват отпускане на финансова подкрепа за пострадалите жители на селата Богдан, Каравелово, Слатина и Трилистник. Размерът на подкрепата е 50 000 лева. Общинските съветници целят подпомагане на пострадалите от опустошителното наводнение вследствие на интензивни валежи в началото на месеца, оставило без дом жители на общините Карлово и Марица. Бедствието имаше опустошителни последици, като бе унищожена общинска и държавна инфраструктура, както и частни имоти. Именно множеството тежко пострадали жители на засегнатите населени места провокират нашето състрадание и съпричастност към тях. Това тежко изпитание се казва в мотивите на предложението, подкрепено и внесено от всички старейшини. В него е записано още, че средствата ще се предоставят в полза на двете пострадали общини чрез договор за дарение 30 000 лева за община Карлово и 20 000 лева за община Марица. Предстои предложението да бъде гласувано на 29 септември, когато е редовното заседание на Общинския съвет. Средствата ще са за сметка на планирани разходи от общинския бюджет, функция отбрана и сигурност, дейност, превентивна дейност за намаляване на вредните последствия от бедствия и аварии.
Висококалоричен газ от Утайка ще добива пречиствателната станция за отпадни води в Стара Загора. Глобалните климатични промени и високата енергоемкост на съвременните производства извеждат на преден план разработването на технологии за производство на чиста и достъпна електрическа енергия, както от възобновяеми източници, така и от органични горива. Водоснабдяване и канализация ЕООД Стара Загора съвместно с професор доктор на техническите науки инженер Жеко Ганев, управител на старозагорската фирма Елфитех, планират да реализират на територията на пречиствателната станция в Стара Загора инсталация за генериране на висококалоричен газ чрез термично разграждане на утайката. Разработената от професор Ганев и екипът му технология за термично разлагане на биомаса под действието на висока температура за получаване на висококалоричен газ показва, че утайката на Старозагорската станция е изключително подходяща за целта, тъй като структурата и количеството въглеводороди в нея са оптимални за термична деструкция. Иновативна разработка на Елфитех и анализите на експерти на база тестови изпитвания показват, че процесите за получаване на висококалоричен газ, получен от утайката, са високоефективни, екологично приемливи, икономически рентабилни и приложими за промишлено внедряване. Община Стара Загора взе участие в 26-та световна инвестиционна конференция на Световната асоциация на агенциите за насърчаване на инвестиции в Женева. Темата «Агенции за насърчаване на инвестициите оформят бъдещето на преките чуждестранни инвестиции». Вижте още информацията на Община Стара Загора. Над 500 високопоставени бизнес и политически представители от повече от 100 страни се събират, за да обсъдят ключови предизвикателства пред инвестициите, да научат и идентифицират практически решения за създаване на нови бизнес възможности и партньорства. По време на панелните дискусии са били включени теми като цифровизация, устойчиви инвестиции, възобновяема енергия, промяна на глобалните вериги на доставка и няколко партньорски сесии, вдъхновяващи разговори от известни лектори от публичния и частния сектор. Информацията на Община Стара Загора. Участието на общината имаше за цел да популяризира бизнес климата в града и региона, като същевременно да обсъди тенденциите в бъдещото икономическо развитие и начините и възможностите за привличане на чуждестранен капитал. По време на конференцията бяха обсъдени още серия от бизнес ангажименти и възможности за работа в мрежа с други консултантски организации и инвестиционни агенции. По време на официалното откриване на конференцията Русица Райкова, началник отдел инвестиции, както и Богдан Богданов, изпълнителен директор на Българска агенция за инвестиции, в интерактивна сесия представиха възможностите за инвестиране в България и в частност Стара Загора. Европейските дни на наследството отбелязват и тази година под Липите. Каква е програмата? На 17 и 18 септември Регионалният исторически музей в Стара Загора, както и музейните обекти, неолитни жилища и архитектурен комплекс Музей на религиите, организират намален вход за посетители. Билетите ще бъдат с цени както следва. Възрастни 1 лев, ученици, студенти и пенсионери по 50 стотинки. Общият надслов на събитието е Европа общо наследство, а 39-тото му издание е с тема устойчиво наследство. Той има за цел да провокира размисъл над ефекта, който дейностите на хората оставят върху природното и културното наследство на Европа и как човечеството трябва да използва традиционните похвати в тяхното опазване. Поставя се и фокус върху опазването на културното и природното наследство и неговия принос за постигане на целите на ООН за устойчиво развитие до 2030 година. Повече от 25 години инициативата събира съмишленици от европейските страни и ги обединява в общата кауза – ценене на наследството и поддържане на връзка между различните народи. Община Стара Загора се включва в националната кампания «Да изчистим България заедно». Инициативата ще се проведе утре, 17 септември. Община Стара Загора и тази година подкрепя националната инициатива «Да изчистим България заедно». По този повод служителите на общинската администрация ще се погрижат за приветливостта и чистотата в част от парковете Метрополит Методи Кусев и Бедечка на 16 септември, петък. Това съобщават от общинската администрация.
Националната инициатива, която ще се проведе в съботния ден, кани желаещи да подобрят състоянието на почти всички любими места на старозагорци за разходка и отмора. Мемориален комплекс Бранителите на Стара Загора, парк Артилерийски, а Язмото, както и междублокови пространства, детски и спортни площадки, части от кварталите Железник и Лозенец. В утрешния ден, 17 септември, от административните бюра на община Стара Загора, гражданите ще могат да се снабдят с торби и ръкавици. В събота ще има специални пунктове на няколко ключови места в града, където ще се получават пособията за оборка и ще се дават насоки за локациите, имащи нужда от освежаване. На 17 и 18 септември в спортна зала Иван Вазов ще бъде дадено началото на 12-то издание на турнир по тенис на маса. Той традиционно е посветен на наближаващия празничен за Стара Загора 5 октомври. Срещите ще започнат от 10 часа в съботния ден. Участниците са близо 100, а възрастовите групи са няколко – до 40, до 50, до 60 и над 70 години. В последната категория завидни умения ще покажат над 10 майстори на хилката. Ще има и турнир за девойки. Най-добрите спортисти ще получат награди. Домакините от клуб Торнадо очакват и някои от големите имена в спорта да се присъединят към събитието. Ще се радвам в залата да видя всички любители на нашия спорт, който може да се практикува както от деца, така и от възрастни. Дисциплината е подходяща и за поддържане на форма, не само за състезания. Смятам тенис на маса за един универсален спорт. Подготвяме истински празник и ще бъде интересно. Заповядайте, призова треньорът на Торнадо Ангел Гюзлев. Представителите на Старозагорския клуб ще бъдат 20 тенисисти. Неделният ден ще бъде за открит турнир, в който няма да има ограничения при възрастта на играчите. Това са новините днес. Повече на сайта ни загорнews.bg. Приятна вечер и спокоен уикенд от нас.